Здравейте на всички! Искам да ви покажа нещо, да видите с каква вода поливаме от кладенците. Ето го, бидона наполовина е пълен. Така. Вижте за какво става въпрос. Зелена. При нормално pH 7,5-7. Ето даже въздуха в момента е алкален. Вижте за какво става въпрос. Какво следва на всяка поливка? На всяка поливка в една кофичка предварително разтворен хидратна вар с литър и половина вода. После се пребърква в 10 литровата кофа. Това нещо трябва да се добави вътре и едновременно да се бърка с тая голямата бъркалка. Почваме да бъркаме вътре. Той ще става на всяка една поливка. Представете си за какво става на въпрос. Всеки ден трябва да се прави това нещо. Хубав ден!